Здравейте! Сега ще ви покажем каква е разликата между стандартния хостинг и облачните услуги. В днешно време много компании използват споделен хостинг за IT операциите си, а много от доставчиците претендират, че предлагат облачна услуга. Дали обаче функционалностите им са достатъчни, за да предоставят най-доброто решение за бизнеса? При хостингът липсва автоматизация и вие нямате мигловен контрол върху ресурсите, които използвате. Дори да ви предлагат облачни услуги, най-вероятно това е стандартна хостинг услуга, която заплащате на месец, а цената е обявена на час. В повечето случаи тя се създава ръчно от администратор, което отнема време. С истинските облачни услуги можете да използвате точно толкова ресурси, отколкото се нуждаете, и да намалявате или увеличавате потреблението според нуждите си. Те са напълно автоматизирани и тяхната скалируемост е на практика неограничена. Това ви дава огромна свобода, когато оперирате с различни IT услуги. За разлика от стандартния хостинг, с облачните услуги плащате само за това, което използвате. Усетете истинската разлика на oblak.bg.